Така, здравейте от нас, от Луси, от Живко и от мен, дами и господа. Днес ще правим Димка 2. Димка 2, да. Ние онзи път го направихме, да го направим, ще няма какво направим. Ето, значи това ви трябва от сега и хартийката и сега трябва да вземете пинг-понг топче и да е бяло, защото става по-готино. И така, ако имате портфолио, може да го мачкате това и да стане такова. Значи сега така. Ето кибрите тук ще ни трябва, в всеки случай. Сега мачкаме, ето така. Con los terroristas. And do the Harlem Shake.